Всичко е готово вече да продължим със среща номер 4. И така да поканим тук в клетката в синия гъл Емил Тепавичаров. Чтобы каждый мы старели миг, но не теперь винить кого-то, кому-то по нотам сыгранные жизни забудут, как будто путаемся, куда ни смотри, но не зная пути, под утро не сомкнуть глаза, ждут азарта в груди. Все смотрят жадно в небо, когда душа в огне, но пора лежать на дне, нам и не нажать отмену, не по себе пустить, пустить пустых людей в гости, глупости. Аплодисменти, това е четвъртата среща, която ще се проведе по правилата на ММА в 3 рунда по 5 минути. Категорията е до 77 кг. И сега в червения гъл да посрещнем Йоан Петров! Watch up, but they know, buried alive by the lies in they soul. They stride of a blind man stroll, but for whom does the next bell toll? В синия гъл MMA многократен шампион по граплинг, представител на град София, с лично тегло 77 кг. Аплодирайте го! Срещу него в червения гъл е многократният шампион по аматьорски ММА, представител на град София с лично тегло 77 кг. Аплодисменти за Йоан Петров! Доста атрактивен Йоан Петров от столицата. Емил Казаков! Продължава да бъде рефер в клетката Емил Казаков. Да видим сега. Да, имаше впечатление от... Но интересно все пак Емил Тепавичаров. Трябва да видим дали ще използва, както и ти каза, доста предимство на джиу-джитсу срещу така буквалния специалист в ММА и в граплинга. Да. Явно ще иска Йоан Петров на земя да бори схватката. Да видим как ще се развива обаче. Сега начало на този четвърти двобой от ИСВА Final Conflict Перник. Плако почва. Ето 3 по 5 тук би трябвало да са. Да. Плако почва Емил. Ето... в нагар, така да се каже. Тук е в свои води. Сега да видим дали ще може да наложи някои от техниките. Ето. О, да. О, мисля, че доста добре. А, не, тръгна за гогоплата, сега омоплата, сега е на триъгълник. Много добра работа на земя. Много добра работа да, на земя. Доста... Ето хвана го в триъгълник, от тук тръгнаме за арбар. И мисля, че ще свърши тази среща много бързо. Много бързо, да. Да. Много си, добре си го заклещи тук. Да. Емил Тепавичаров. Да. Не е съгласен Йоан Петров, но нямаше отговор в случая. Абсолютно. Както и ти каза, разнообрази ги с няколко варианта и... Да. Не разбра какво се случи за момент. За момент, за момент загуби съзнание. Да, за момент загуби съзнание. Браво, Емил Тепавичаров. Много бързо приключи своя опонент. Срещата завърши в първи раунд с Душене. Победа за Емил Тепавичаров. Душене с триъгълник. Следващата среща в програмата е под номер 5. Тя е за първи път тази вечер ще видим среща, която ще се проведе по правилата на шутбоксинг в 3 рунда по 3 минути. Категория до 73 кг. В синия гъл да посрещнем Даниел Арангелович Бойка. Самия факт, така че се наричаш Бойка, голямо самочувствие. По този правилник ще имат право и да се събарят. Няма право да влизат в краката, но ще имат право да се събарят в клинч. Явно набира скорост, да, с боксинга, защото да. Опитват
Се налага, вижда, атрактивен боец изглежда Даниел Радулович. Този правилник също ще могат да се отдушат, но само стойка. Интересно ще е. Да кажем, че шампион на Сърбия, бокс без ръкавици, Даниел Радулович, Bare Knuckle Fighting. Нормално на сръбска музика да се излиза. В България шутбоксинга не е толкова популярен. Е, тук винаги съм се чувал в Азия. Как се опитва да се изверят през ръка? Много трудна голяма битка пада преди. Сръбската школа, знаем, че е доста сериозна. В бойните спортове, по принцип, не е от най-добрите. Имат и изявени, имат да, и по-славички. Не толкова изявени. Да видим сега от кои обаче е Даниел Радулович. В синия гъл, а сега да посрещнем в червения гъл. В червения гъл да посрещнем представителя на Перник, Иван Димов! Но тук ще е интересно, събори се публиката. Местен любимец Иван Димов. Да. Добър избор също за него, но доста атрактивен изглежда Радулович, не от най-високите. Сега последни указания получава от треньора си. Видим дали ще му помогне тук голямата домакинска подкрепа в зала Борис Гюдеров, която е изпълнена до крайен предел. Последно наставление тук получава. Ами аз мисля, че ако до сега не е разбрал наставлението, сега да е малко трудно. Доста надъхващо така излиза местния любимец Иван Димов с дъщеричката си, с националния флаг. Видимо спокоен. Ами няма как да не сме пристрастни в случая. Да. Пожелаем успех на Иван Димов срещу сръбския шампион Даниел Радулович. За всички предполагам ще е интересно. Я се насладим на шутбоксинга. Явно намираш се по-голямо място в бойните изкуства. Аз дори виждам, че екипировката му е бяло-зелено-червено. Още един път интересна информация. Представям ви шампиона по Bare Knuckle Fighting, един по-известен като бокс без ръкавици от Сърбия, Даниел Радулович Бойка. 73 кг лично тегло. Срещу него в червения гъл, европейския шампион по таекуондо, представителя на Перник. Лично тегло 73 кг. Силни аплодисменти за Иван Димов! Ето избухна залата, местният любимец, 73 кг. Главен рефер на двубоя е Петьо Кръстев! Аплодисменти за него! Най-после смяна и на рефера, ще си почури малко Емил Казаков. Петьо Кръстев сега в клетката. Да видим доста така предимство ръстово за Иван Димов. Не, че има някакво значение, но на мен лично ще ми е много интересно. Да видим шампиона без... На бокс без ръкавици на Сърбия. Да. Срещу европейския първенец по тайкондо. Събори се залата. Верим се начало на тази среща. В обратен гард почва нашия състезател. Да, типично тайкондо. Абсолютно, абсолютно. По-бърз е. Сменя гардовите. Със самочувствие започва нашия боец. Чуваме българи юнаци вече. О, много хубаво засрещна тук. С сай степ. Доста разхвърлен, разпилян ми се вижда сърбина. Няма добра защита. Гарда. Ами... По-нисък е, може би ще търси близкия бой, не знам. Ами, логично е да търси близкия бой. Първо, че е по-нисък. После срещу тайкундис. Да. Това е ключа към успеха. Да се далече от краката ми. Или да, по-скоро близко до тях. Да, точно така. Прожинира. Постоянно е на... готов за атака.
подходяща дистанция. О, сега обаче тук... успя Сърбина да Раделович кара. Попадна в главата. Абе явно не е случайно, бъде, защото са го поканили. Да, да, да. Нашия трябва да го загражда. Спокойно да се загражда с дясната ръка и да удря с лявата. Овладя центъра. Така и мисля, че както ти казва, демне го и се намества. Да, тук. Широгири, много хубаво Широгири тук, да. Майгери. Да, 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 ето добра. Добре си развива атаката. 3 по 3 е тук. Налита, налита Сърбина. Така, доста интересна физиономия, като за балканец. Размята едни балтии там, здраво Ранделович. Не попаднаха в целта, но мисля, че си има тактика, много добре подбана. Иван Димов не се поддава на провокациите и си следва неговия план. Сега мисля, че много добре. Да, сменя глити, движи се. Да, тук добре, само че трябва. Не, държи си го на дистанция. Да, това е добре, да. Тук е едно дясно круше, хубаво беше. Да. Майгерито. Получи тук един ляв. Е, няма много е разпилян, много е разпилян Сърбина. Не може да намери по дистанцията. Да, е разпилян. Мисля, че първият рунд, така можем да кажем, да, за върви, Иван Димов. Да, върви за нашия състезател първият рунд. 20 секунди до края. Екипировката нещо или? Протектора за уста. Не послуша се, да, за втори път се случва. Сериозна подкрепа, да, от началото на галата, за първи път публиката. И сега последните секунди да им ще рискува ли някой или ще их чакат гонга. Най-вероятно не, като гледам. Опита Иван Димов. Много добре, много добре. Много хубав финал на Иван Димов. Много добре. Само, че... Да, е от шума, точно това се обясня, че не е чул, че да. След команда стоп. Еми, браво, браво на Иван Димов. А, здесь си първия рут. Сега да видим отново най-интересните моменти. Ето тук, да. О, обаче е получил да. Едно ляво круше. Вари го от задния джоб. Да. Сърбина. Доста чубански замахвания, ако му отекат. Вари го от задния джоб. Ама някои му се получават. Да, виждам, че доста млад му е треньора на Сърбина. Не знам ако е треньор изобщо. Получава някакви наставления, явно е тренирал. Бързо минава почивката, да видим сега. Да, няма как да не те стимулира българи наци. Така, уточнение може би на правилата сега. Дали го разбира Ранделович? Това е друг въпрос. Спокойно изглежда Иван Димов. Да, първият рунд е за него. Само да видим дали и втория ще успее така да се движи добре с краката и да го държи на дистанция. Да, с обратния гард. Рунд, да. Да, тук обаче... Тук получи един... Тръгна по-смело напред. А, тук е хубав черния дроп. Сърбина показва, че е попал в слабините. Ама... Май беше няма как да дроп. Разберем, да. И аз... Просто може би си взе глътка въздух тук с... Няма как да уточним дали точно там е попаднал. Сега ако дигне мамашто в главата и... нашия състезател ще бъде добре. Все пак наистина, ако е попаднал там, трябва малко време да се възстанови. С мини гарда. С голяма лекота го прави. Да, да, да. Ами типично за тайкундистите, бързо сменят гардовите, да, имат бързи крака. Да. Да.
типично в негов стил. Само повече удари с ръце трябва. Да, виждаме, че явно тайкондото е много важен за шутбоксинга. Да, ето тук хубаво е майгерите, държи ги на дистанцията. Добре се изтегли. Да, да, с сайстия. Ударите с ръце му липсват в арсенал. Да. Сега тук може да е малко по-активен. Защото, както ви казахме, че няколко пъти е разпилян, свален гард на сърбина, подходящ да го изненада. Да, е, тук ето, да, успява, но да, по-често може тук. О, обаче тук е получи. Контрира, да. Да, тук е малашето, добре. Тук и с коляно мисля, че го изненада. Не дърс. Нещо не е съгласен Даниел Аранделович и треньорът му. Сърбина протестира, явно е видял нечист удар. Явно за коляното. Ще го видим, надявам се. Тепърва може би се изчиства този правилник. Всеки има виждания по въпроса. Да. Не е съгласен сръбския боец, но готов е да продължи. Ето. Сега е момента да използва Иван Димов, докато е така. Адреналин още много добре, много добре. Още веднъж. Ето, тук разигра се, да. Еми, ядоса го, да. Не трябва да отива на ръце, не трябва да отива на ръце. Дистанция трябва да играе. Подвежда се много бързо. Хубава серия обаче, браво. Да, много хубава серия за Ванша с Зачо. Само тук трябва да се движиш. Още една минута до края на този втори рунд, който... Ми измориха за едваната, но сърбен с Фропо е изморен. Отново е на обратен гард. Да. Тук е добър локик. Не спира публиката да го подкрепя и предполагам, това му мотивира. Но пък и сърбена виждаме се, че и той... Така... Разколебана сърбина, е сега момента нашия ланец ни малко повече. Да. Да, доста изморен на Ранделович. Да приключи, да. Не да трябва да ланец ни, ето хубаво мавашто влиза. Магерото добре тук. Разколебана доста сърбина, нашия даже вече държи центъра. Да. Явно от хазартните бойци е Ранделович. Отлично изпълнение. Много добро. Събори се тук публиката наистина. Да, take down. Еми. Послушайте явно в края на рунда. Има още няколко секунди все пак. Но трябва да поздравим тук Иван Димов и втория рунд си го взел убедително. Дали пък няма да го приключи? Да, стреми се да го приключи тук. Не стигна времето. Не стигна времето, да. Късмет за Ранделович, който доста трябва да рискува в третия, ако иска да обърне след тупото. Доволни са в щаба на Иван Димов, еми. За сега всичко е по план. Добре, да видим сега тук спорния момент. С коляното, може би, което протестираше сърбина, не, беше малко по-късно. Да. Значи, беше провокиран нашия състезател с този опит за хвърляне от сърбина и заради той и той направи нечист. Точно, да, с това беше съдията прекъсна. Той е трудно и на рефера, да, и му кръстим. О, много добре тук. Да. Много добро майгери в глата. Отлично изпълнение на Иван Димов. Да видим сега последни 3 минути, дали ще бъдат 3 или Иван Димов. Така се надяваме да приключи своя опонент бързо. Сега малко... Тук е едно ляво малаше. Взе въздух Ранделович, да видим сега да ще живне. Ако му да остави шанс изобщо българския състезател. Подготвя го за ляво мамаше.
стъпва Ликова отстрани, остава го в джоб, така се каже. Е, сега сигурно ще последва ляво малаше или в трупа, или в главата. Аз това ме впечатлява, че се подготвя добре атаките. Ето, тръгна за ли, по Шурогери, да. Добро от Шурогери. Корпуса. Не трябва да тя в размени. Ема той е веднага пък влиза в клинч, Арандел, ще че. Явно е доста изморен и няма варианти. Ми води убедително Иван Дион, може би така спокойно да се да, довърши. Чака своя момент. Да, няма за къде да рискува и да бърза. Сърбина е този, който изостава, но по начина виждате какви атаки предприема. Хаосни, бих казал, и хаотични. И точно така трябва да се го държи на дистанция. Да, респектиране Аранделович, вече не прави тези опити, както в първия. Да, добър локик. Спрем настоящия крак. О, добър опърка тук в трупа. Тук малко шоу и за публиката от Иван Дионов. Да, важно е, че се поздравяват. Не трябва да има коректност и фейерплей. Силна подкрепа на Лиза и последната минута на Вилова. Лиза да. Малко работа с ръцете на нашия създател. Може би Рухти трябва да пробва повече. Ами разчита да. На бързите си крака. Да. Ето така. Много е бърз и да, добре много бързи крака. Прекрасни крака. Само и трябва да се подвежда по... Да. Отново тук според за правилника Даниел Аранделович явно. Така е, че има удар с глава. Аз не видях да има удар, ако е имало... Изморене, губи мача. Да, чури се. Е, какви варианти да ги. Да, може пък все пак да се завърши мъжки. Друго е место да търси оправдания. Последни секунди. Ой, се надъхва, така доста зрелищно. Да, спечели си нива на публиката. Още 19 секунди има. Ама тук виждаме и аркада. Отлично. Отлично изпълнение, така го засрещна Иван Димов. Да, е тук хубав сайз тип. Сърбно отвикане, докарва, но до там само. Хазартен играч, абсолютно. Той чака гонга, като гледам, да. Да. Не видях тая кръв само откъде дойде, но... Може би удар с глава. Ай, целувки получи на камера. Аз е атрактивен боец е. Страхотна битка, аплодисменти за двамата бойци! Даниел Аранделович, но мисля, че Иван Димов заслужено ще се спечели матча. Така първа победа в шутбоксинга за Иван Димов. Да, домакина. Си Перник мача. Си е Перник, корав перничанин, така да кажем. Да не използваме друг термин. Е, тук хубав винкел. Бързи крака. Да, точно така. Да, ето, тук имаше с глава, мисля, че... Удара с глава, да. Е, случва се. Прекалено много протестира Сърбина. Неволен удар с глава. Да, интересни моменти имаше в тази пета среща. Видим как ще бъде опитано сега решението. Да им Сърбина как ще го преживи. На двубой още един път Петю Кръстев, международен ММА и съдия, многократен шампион по кикбокс. И така, след сплит десижън, победител е Иван Димов! Да, абсолютно очаквано. 2-1 точки! Спокойно го прия Аранделович, очаквах някаква по-бурна реакция. Разделно съдийско решение. Награда ще връчи Краси Гергинов. Заповядайте, господин Гергинов.